Благодаря на теб. Карла, Си седиш на фоло, бак барачета. Карла, Да? дай си другата коса от Аслана. И тя. Защо? Мерси, така си по-добре. Аз е така повече се харесвам. Добре, тогава си приметни и другото. Мениш, брат, прати някой гифче, цъкай, брат, не знам какво. Така ме гоним 30. Цъкаме да ги биеме мощно. Пратиха ми снимка, добре, лапа я. Ама не знам как да че имаме... Голямо чудо. На тех им пуснаха ръкавица, бе. Хора, пращайте. Карла, Да, да ги Май обърна. ще ни засилят. Карла. Те си имат две ръкавици, леле. Благодаря на теб. Те направо ни убих. Мерси. Погребаха на живе. Много. Това да играе срещу момичета не е честно, брат. Брат, нормално. Момичета. Благодаря на Велизар. Симпли да им пращат гифчета, стига се излага от... Много ясно. Мяш ме кура, бе, бат. И ми казаха ми да ти кажа, ако направиш 15 коремни, ти пращат галактика. Благодаря на Николайчо за... Те нарочно ме карат. Така ме издадаха и за бойсянката. Няма да тренирам. Тъй съм Ама не, болен. това сега някакъв друг човек. Ти ако пробваш, верно мога да ти прати, ма не знам да е. Може и да не ти. Да те черпя сок, искаш ли? Искаш ли, Карла?